да направим това. То запре. Едно. Две. Повтаряме няколко пъти. Едно. Две. Едно. Две. Едно. Завърти. Едно. Две. Едно. И завърти. Този кръг. Едно. Две. Три. И минаваме на такъв кръг. И тук така завъртаме. Така завъртаме. Правим. Едно. Две. Едно. Две. И после с такова движение. Раз. Два. Раз. Два. После с такъв пируетен изток и после това движение. Раз. Раз. Айде така да стане. Като предварителна работна версия.